Няма ли да кажеш здравей? О, хайде, стига! Знаеш ли какъв го вада? Аз не трябва да пипам където не трябва. Татко така ми каза. О, много умно, Джорджи, много умно. Но там където се карам да пипаш, не е това неправилно място. Аз съм Пенилайз, човешкият травестит. И знаеш ли какъв го вада? Знаеш ли какъв го вада, а, Джорджи, знаеш ли? Предполагам, но трябва да си хода. Да си ходиш? Без това? Лодката ми! Разбира се! Една фирка и е твоя. По една за всеки мой приятел. О, или не искаш? Знам, че искаш. Не се колебай. Всичко тук е без пари. Така ще си играем с теб двамата. И с балони също. Всичко безплатно. Ще се реем ли? О, да. Реем. И ще се реем, и ще се реем. Но като си тук долу с мен, ти ще се рееш, гавреци!